Уважаеми съграждани, за учител на годината, категория учител в детска градина е избрана Надежда Георгиева Димитрова. Аплодисменти. На всички българи, благодаря за оказаната чест. Приемам тази награда от името на всички мои колеги от ОДЗ номер 2, без която помощ нямаше да съм тук днес. Благодаря. За учител на годината 2012 година в категория учител в начален етап е номинирана госпожа Йорданка Първанова-Първадова. Заповядайте. И времето на моите 5 минути слава. Оказва се, че е по-трудно човек да е тук, отколкото си мисли. Благодаря на своите колеги от Средно общо образователно училище Любен Каравелов за това, че издигнаха моята номинация. Благодаря на ръководството, което години наред застава за всички наши щури идеи за въвеждане на иновации в образованието. Благодаря на община Димитровград за съдействието на нашите проекти и за това, че съм тук. Пожелавам на всеки един колега да застане на това място и да изпита това вълнение. Честит и светъл 24 май! Учител на годината 2012 година в категория учител в прогимназиален етап е номинирана госпожа Йорданка Хараланова Коджабашева. Ще си позволя да прочета какво съм. Не, наградата е целта на работата на един учител. Тя е малка част от удовлетворението, което получава от досега си общуването с децата и младите хора, от огромния труд, водещ учениците до познанието и усъвършенстването, до духовни вълнения, радост и удовлетворение. Всяко дете е забележителна малка вселена, пълна с искреност и любов. Аз имам забележителни ученици. Всеки ден черпя от тяхната невероятна зареждаща сила, която поддържа духа ми и вдъхновява работата ми. Благодаря ви! Не бих била на тази трибуна и без подкрепата и разбирането на моите също толкова забележителни колеги и приятели и на ръководството на училището. Благодаря и на вас. Благодаря на общината за оказаната чест. На този най-хубав български празник пожелавам здраве на всички. Смелостта да мечтаете, силата на духа да постигнете желаното и чистотата и благородството на намеренията по пътя, който сте избрали. Благодаря ви! Учител на годината 2012 в категория учител в гимназиален етап е номинирана госпожа Стефка Енчева Иванова. Празник на всички присъстващи. Като човек на точните науки, аз се замислих за причинно-следствената връзка за това да се намираме днес тук с вас. Всъщност аз съм следствието, а причините се оказаха няколко. Набързо ще ги изброя и
се надявам да не пропусна някого в благодарностите, които искам да поднеса. Първо искам да благодаря на комисията от община Димитровград за това, че са преценили, че могат да носят това звание. Много ви благодаря. Сигурна съм, че работата ви е била доста трудна. Следващата причина, това са моите невероятни колеги богоровци от езикова гимназия Иван Богоров. Благодаря ви, колеги, за доверието, което ми гласувахте. Вие сте невероятни и така ме подкрепяте и в всяко едно начинание, което така ми дойде на ум по някое време. Благодаря ви още веднъж. Вие сте моето второ семейство. Искам да благодаря и на ръководството, разбира се, на училището в лицето на господин Кръстев, който е невероятен ръководител и дава възможност за всякакви нестандартни изяви. Следващата причина, подред, но не най-маловажна, всъщност това сте вие, скъпи ученици. Един учител е толкова добър, колкото иска да бъдат добри неговите ученици. Аз искам вие да бъдете най-добрите, да носите с гордо званието Богоровци и да вървим и да се подкрепяме по-нататък, защото това е нещо много, много, много важно. И не на последно място да благодаря на семейството си, защото ме търпят такава каквато съм. Не е трудното да постигнем някакви успехи, а всъщност да се закрепим там. Надявам се, височините, които ни преодоляваме, да бъдат и следващи по-високи, но най-доброто е, когато нашите ученици постигат още по-големи успехи. Честит празник на всички! Да имате ученици, които да ви разплакват в последните учебни часове. Живи и здрави и весел празник! И последната номинация е за културен деец 2012 година и тя се печели от господин Тихомир Митев. Първо искам да благодаря на господин Иво Димов за красотата, която той ви поднесе преди 15 минути. Аплодисменти за него. Този гвардейски полк би могъл да бъде осъществен и в друго време, но то се случи сега. Благодаря също и на директорите, които ми оказаха съдействие за това, за да има тази красота, на която всички вие се възхитихте. Аплодисменти за тях. Те знаят кои са. Искам да благодаря на община Димитровград за това, че повече от 10 години застанаха зад гърба на младежкия център, за децата на Галаксико, да ги има, да разнася славата не само на Димитровград, но и на България. Искам да благодаря също на един изключително специален и скъп за мен човек. Това е госпожа Кера Тодорова, която повече от 10 години не спира да работи с цялата си енергия, мощ и хъс за това Димитровград да го има. Не само у нас, но и в чужбина. Госпожо Тодорова, аплодисментите за вас! И не на последно място на всички родители, на всички деца, които вярват, подкрепят всичко това, което ние правиме в името на културата, не само у нас, но и в чужбина. Честит празник, деца! Обичам ви!